Ще се вдигна на пръсти, ще протегна ръчичките, да достигна в небето звездичките. Да ги пипна, да видя дали са те свещички или хиляди светли очички. Вятър духа не гаснат, цяла нощ не заспиват, а от слънцето бърже се скриват. Де отиват, не зная. Цяла вечер се чудя и очудене сутрин се будя.